Тези малки, почти невидими частици танцуват в ритъма на нашето съществуване, за да може ние да съществуваме. Затова въпросът е, какъв свят искаме да създадем ние? Това е пътуването в теб, с мен, Елица Мясищева. Място, където можете да спрете и да изследвате света отвън и отвътре. Нека започнем. Винаги трябва да проверяваме с логиката си и с вътрешното си усещане. Вярна ли е тази идея за нас или не? Или както напоследък обичаме да казваме, и доста точно между другото, резонира ли това с нас? Замисляли ли сте се някога как така всички виждаме една и съща реалност? Нека кажем, че хората сме изключително добри в това да си влияем един на друг. Когато споделяме идеите си, шансът те да станат реалност е много по-голям. Когато достатъчно хора повярват в една и съща идея, те й дават вниманието си, енергията си, фокуса си, въображението си, усилията си. Така тази идея постепенно започва да се проявява и с времето се превръща в част от реалността на всички ни. Или пък не.